Не случайно България насочи усилия към изграждането на модерна транспортна инфраструктура по направлението Изток-Запад. Пътят към Азия исторически и фактически минава през Балканите, както по суша, така и по море. Страната ни е естествената транспортна врата на Европа към страните от източното партньорство, Близкия и Средния изток. Врата за търговия и приятелство, мост за сътрудничество и доверие.